Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, ако си търсите евтини игри, може да пазарувате от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Как да звучим като? Как не го заболява то, че гърлото, не знам. Почваме с бита. Нямам търпение да чуя. Криско от 2010 година. Тогава всички носиха от уния тениски с супермен знака и се ебаха с момичето, ето казваше слак може би. Слак може би? Да. Отгоре добавяме още един синтезатор, за да го направим още по 2010. О, да. Аз искам да съм най-големия. Искам да съм принца на Персия. Затова добавяме и нещо ориенталско. Знам, че е малко странно, но трябва ми звук от подводница. Били ли сте на модерна циганска сватба? Песента на Карди Б. Аз също не. Но си представям, че барабаните там ще звучат така. За да докарате тембъра и звукоизличането на 100 кила, можете първо да репетирате с тасманийския дявол. Перфект! Най-важното е, че 100 кила показва висок социален статут във всяка една сфера от живота си. Например, храна. Ям от най-добрите пръшки. Домашен любимец. Добре, това ми хареса. Питово отопление. Даже презатото радиатор работи. И на последно място, обзавеждане. Вместо да стъпейки си облепем с банкноти. Непременно трябва да покажем, че сме горди варненци. Затова ще имитираме чайка. Килата майка, варненска чайка. Ям от най-добрите пръшки. Кучето ми няма въшки. Даже и презлятото радято работи. Вместо да стъпейки си облепем с банкноти. О, не! Как да звучи? Значи то пич, ако не отидете да го последвате, не знам, изпускате много. Няма слабо до момента. Всяко едно нещо го прави брутално. Да! Той е кръст. Не мога. Момичета, дезодорант. Женската съблекалня. Много ти благодаря, Максим. Събличам се. Да не се зарадва някой от вас. Какво смърди тук? И видя ли Мими днеска? Да. Винаги има някой, който смърди ужасно. Мило, ела само набързо да измиеш чиниите, че нямам в какво да ям. Чакай малко. Моля. Как я си пак... не представяш мен да мие чиниите? Как така? Аз съм родена за много по-големи неща. Като? Добре тогава, ела да измиеш тенджерата. аз имам малко работа с Жорката. Чао! Цял аз месец когато съм на диета. Фитнес, а докато не хапна нещо сладко, пред очите ми само пастички и вафли. Това с отслабването е много по-трудно от това, което си мислех. Та трябва да го направя с Фончо. Му викам, твоята е лесна. Той си мисли, че за живота му говоря. Аз му викам, твоята е лесна. Get wrecked. Ще ме излага тя пред колегите, пред другите родители. Ето ще разкажи играта. А така. Лилана? Е, да, мамо. Къде се намираш ти, бе? Еми, вкъщи съм си. Не, не те питам къде се намираш, питам те къде се намираш ти, бе? Знаеш ли аз откъде идвам сега? От магазина ли? От родителска среща. Не, от магазина, от родителска среща. А, така. Имаш ли нещо да ми казваш? Значи, твоята класна ръководителка и моя колежка, между другото, Шона Карайбрешимова, каза, че по цял час се легавиш в час. Не внимавала, заглеждала се по другите момчета. Охо! Така ли съм те възпитавала аз, бе? Да ходя да се черва пред колежките? Не, не си ме възпитавала тако. Ще ти спра каналите и всичко, дет го гледаш по цял ден. Ай, сега като се прибира, мисли му! Мисли му! Кво ма гледаш, ма? Твоята прическа не е по-хубава! Ще ме излага!
Ама как се разквича в началото, викам някой умрял. Морафен, нали ти е дете? Да. О, миличкото. Затова прилича на тебе, защото ти е син. Моля? Я, попи. Айде, Дани, яш. Не. Яш. Не. Няма не. Яш, тото ще извикам баба Яга. О. Ама баба Яга ще дели тая гадост. Май, тя няма да го изяде. Кучето как прави? Ма, това не, не е кукури го. Това не е куче. Това не е куче пак. О, колко е сладък. И това не е куче. Не, ти не ме питай как прави. Кучето как прави? Отивам да го открадна. Добър ден, отвори една бира. Айде! Ще се пие. 7 лева. Какво? Затваряй! Затваряй! Това е тази бира, бе. 7 лева, добър майко мила. Една... Видели ли сте някой циганин да излезе на сватба без злато? Такъв има ли? Нормално е 8 кг злато да има в него. Спестявал си е човека. А! Ба, ти я спестявам, ябате! Ба си! И я спестявам, ама имам само туй. Почвам да спестявам повече, значи. Жоре, с колко захарчета си пиеш кафето? Вкъщи с едно, на гости с 4. А, що? Учиш се като дома си, с едно значи. Когато си скрънза. По принцип не се хваля. Обаче... Обаче, току-що се разминах с новата S-класа, много ме изкефе и реших, че ще се я купа. Кога? Остана само да изчакам 20 години да я падне малко цена. В принцип не се хвала. Ни живи и здрави, чакаме след 20 години TikTok с тази S-класа. Опитай се да не се смееш. Ау! Ауч! А това куче, що дава задна? Out on sticks. Hele Michael. Here she comes, sticks. Oh, това е много сладко. Англичанка играе Smash of Us. Уха, да видим. Ще показвам на ни известни личности и ще видим дали ще ги смашне или пасне. Okay, this Ergenat. Is the Bulgarian bachelor. Do you get what I mean? He's the dealer right now. Smash or pass? Smash. Oh. Okay, Victor. Добре. Next one. My hubby. Атанас Колев. Атанас Колев. Тука трябва задължително смаш. Смаш. I say threesome. Браво. Next one. Динко. Всички го знаете като известният Динко от Ямбо. Смаш или... Ямбо. Танка ще те гази. You can't drink. Is it a smash or a pass? Pass. Oh. Next one. His name is Vasil. Защо точно тази снимка? Yeah. Ай, стара. Ей. What do you think? That's what he looked like in 2005. Wait. Now he looks like this, but still. Pass. Honestly, he's той so така rich, и иначе ще да се пасне. Той, аз исках да влезна във форма за лятото, ама какво да направя, като ми се яде? Еми. Той, аз исках... Хапваш си така. Защо всички майки се будят по този начин? Майко! Майко! Ставай, бе! Мали! Пах ти, демона! Какво е това? Истински човек, ли? Не е, бе, хора, това е някакво плашило. Не е плашило. Човек, бе, мърдаше до сега. Ето. Виж, мръдна. Какво бихте направили, ако видите такова нещо? Да, ако съм с кола, бих го снимал. Ама ако съм пеша, възможно най-бързо се умитам. О-оу. Вижи се. Ма това има коса, бе, хора. Този е издухал. Какво прави тук, няма животни. Хора, това няма ли коса или аз не виждам? Как идва? Само пръчка майма. На мен ма е страх, нали няма да го чакаме? Не. Е, що не, изчакайте го, няма лошо. Той се доближава. Прави се, че не се движи. Не. Прави две крачки и спира. Прави две крачки и спира.
Георги, иде си слава, лазе малко деца на разходка. С тези чанти, аз няма като магарица само да мъкна. С вашите буклуци съм, не с моите. А, така, кажи им го. Не, няма нужда да ми помагате сега, защото стигнахме вече. Аз когато исках помощ, никой не би ми помогна. Да, винаги е така. Помагат. Хайде, вървете, се забавлявайте, че сега ще стане късно и само не се отдалечавайте. Няма да ходя да ви търся после. Бяла роза с русата, ще закича на кусата, да посрещна зората. Е! Аз казах ли да не се отдалечавате? Я да слизаш от дървото. Е, стая пръчка ще те набия. Слиза от дървото. Аз казах ли ти ще паднеш във водата? Казах ли? Я хващай тази пръчка. Хващай! Ей, знаех си, че трябва да ги пратя при дядо им при баба им. Знаех си, ама айди, добра съм, нали? Добра съм. Какво стана, бе? Ожилилата пчела. Айде, тръгваме си. Няма, ето и тук ми дойде вече. Айде, събирайте си бокуците. Аз с вас няма да се занимавам. Утре при дядо ви и баба ви. Ако страшните филми бяха снимани в България. Опа! Сриме! Ало? Кажи, Иване. Какво? Как така кучето избягало, бе? Веднага да го намериш. ще изчакаш ли една секунда само, че... Бяга от убиец. Убиват. Гонят ме, искат да ме убият. Бягай! Човек, изчакай малко, изчакай! Връзката! Острах си обувките. Ау! 200 лева струват. Имам пръчка. Имам пръчка и знам как да я използвам. Бой! Бягай от тука, бе, шарлатанин! Ама обувките са най-важното нещо. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции. Не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!